Има три важни решения по отношение на Украина. Най-важното е, че беше създаден така наречения съвет Украина-НАТО, който поставя президента на Украина на масата заедно с всички други държавни ръководители. От тук нататък при обсъждане на политически въпроси, на въпроси свързани с Украина, ръководителя на държавата е равноправен на останалите, когато се обсъждат такива общи въпроси. Включително може да свика и съвет на НАТО, ако е необходимо. Второто важно решение е, че се премахна така наречения план за подготовка на Украина, тъй като те са изминали много от стъпките и се смята, че това е излишна процедура за тях, което упростява начина на приемане. Както казаха, вместо в два етапа, остава само един етап за приемане. И третото решение е, че имаше решителна, доста сериозна помощ за Украина, както икономическа, така и военна, която беше заявена като помощ за следващия период. Отделно, в момента тече представяне на декларация от групата G7, която дава възможност, основа за общ подход, като рамков подход, в който на база на двустранни договори, всяка от държавите може да си сътрудничи с Украина. Така че по отношение на Украина това бяха най-важните събития днес и бих добавил още, че абсолютно единодушно Украина има пълна подкрепа от държавите членки в Съюза. Имаше също така интересна дискусия сутринта в другия панел, свързан с Тихоокеанския регион. Както знаете, присъстваха ръководителите на Австралия, Нова Зеландия, Япония, Южна Корея, Република Корея. Също беше подчертано, че този тип заплахи, които в момента се реализират в Европа, всъщност са и глобални заплахи. И за това трябва да се подготви Северноатлантическия океан за следващи възможни проблеми. Искам специално да подчертая, че Китай не се разглежда като противник. Обратно, да, той е икономически конкурент, но с него трябва да се работи заедно и да се търсят общите теми, по които да работим заедно. Новите регионални планове дават ясно изискване как трябва да изглежда източния фланг на НАТО, когато бъде изградена цялата структура. Това включва подготовка както на различните типове войски, така и на командните вериги, така че да имаме пълна интеграция на съответно на войските, които се намират на източния фланг. И освен това, ние поемаме конкретни ангажименти как да изградим нашия капацитет, така че да запълним това, което се очаква на нашата територия, на Черноморското крайбрежие. Всичко това е вече една обща линия на защита. Предвижда се националната бойна група на наша територия да може да бъде усилвана до ниво бригада. Това все още не означава, че към днешния ден ние ще се стремим тази бригада да бъде напълно комплектована, което би означало около 5000, близо 5000 души да има на наша територия. Не става въпрос за това. Става въпрос ние да има изградена цялата логистична инфраструктура, всичко необходимо за поддръжка от страна домакин, а да е ясно кои поделения, кои части от тези на нашите съюзници ще идват на наша територия, регулярно да се провеждат учения, да се отиграва работа на щаба, взаимодействие с други подразделения и всичко друго необходимо. И за да може тогава, когато се наложи, тя да бъде усилена до състав на бригада. Към момента не говорим за пълна бригада на наша територия. За някои други съюзници, може би, изискванията са малко по-тежки, но и там са отложени във времето процесите за пълно окомплектоване на тези бригадни формирования. Между впрочем, в едно от нещата, за които се говори много, е повишаване на равнището на ситуационна осведоменост. Така се казва, за да е ясно, че ако има заплаха, достатъчно време преди това да стане ясно и да започне процеса на доокомплектоване на съответните поделения, които са предвидени за наша територия.